Знаете ли приказката за тигърчето Дейли? То растяло голямо и силно, защото всеки ден пиело мултивитамин Видейлин. да, и те много му харесвали, защото има чудесен вкус на плодове. Ама ти си знаеш приказката, а знаеш ли песничката? Една лъжичка всеки ден, ще станеш силен като мен. Мултивитамини Видейлин. Лъжичка здраве за нашите деца. Разбира се, без аспартам. С чуден вкус на плодове, за всяко мъничко дете. Полезен мултивитамин, с лесно име Видейлин. Лъжичка Видейлин вземи и здрав и умен порасни. Една лъжичка всеки ден, ще станеш силен като мен. На мама само напомни и с нея ти си го вземи. Едно шишенце запомни, Стига за 40 дни. На плодове, за всяко мъничко дете. полезен мултивитамин, с лесно име Видейлин. Лъжичка Видейлин вземи и здрав и умен порасни. Една лъжичка всеки ден, ще станеш силен като мен. На мама само напомни и с нея ти си го вземи.